говено! А таковата, Item Shop има едно копче Support a Creator, като отсъкнете това копче и напишете Human Boot, това ви дава бонус скил точки. Това е доказан факт, може да го тествате в този един момент. Support a Creator, ето е, точно е така, трябва да го напишете. Това е доказан факт, няма лъжа, няма измама. Отем да се лета да си свиркам. Нещо заби. Искам фирчикоптер. Ой-ой-ой! What the fuck? Оттечем балончето. И не забравяйте да проверите линк долу в информацията за Озон, който вежда до техните намаления по случай Коледа и да ползвате нашия промокод PACTA-КОЛЕДА за 3% намаление. Майко бе. Що няма материал бе, бате пешо? Що лагват ти? Просто спират на едно място и се отказват. Господи българин. Говено! Камикадзиране. Да. Абе бихам. Няма ли по-малко смърт някъде? Видях с очи. Бах ти живя, тип. Йоване! Ей! Славян Донов! Мерси за битлята. Как те, бе? Ще малко. Занусване на джампът на макаре. Т
Тия хора, що не ме стреля, да не съм невидим. Че ни убият двамата. Те хора отказват да стрелят. Окей. Йевале! Ей! Каква е видеокартата? Долу има панел, Донов. С части можеш да видиш. От 5 човека насам се описвам да се намеря нещо по-различно от калашник и всички имат калашници. Йевале! Мерси за битлята! Как ще ма снайпне някой? Цели хората много добре, но когато не ги цели, не е никак добре. Да е ради с калашник или да вземе емка? Ако умре било заради калашника. Ако умре било заради калашника. Ако спечели, било заради него пак. Да се знае просто. Ей го на. Казах, похвалих го и то... Ужас! Ужас! О, майко ми! Ако спечелиш 1000 бита. Йевале! Ей! Кво става? Стисти червар! Мерси за битата, ето гейминг! Май ще играем, ама... Изтрива играта. Нещо. Това се казва маневра за буда на противника. Стреляш просто някъде, на някъде нещо правиш. И нито ти мога да оцелиш, нито той мога да оцели. Обаче... Като, нали... Абе да, грей си работата. Но. Четиринайс бота, тихо е!
Ти си бот. Де са те вие, бе? Шит. Хелло. Идвам смир. Де си, бе, изрод? Мери забравяха, че това бяло. И малко. Това отгоре има RPG. Овчар. Покажи се! Ага! Уй! Много злобен! Пошел мърх, хайде! Колко лагва тази чупена игра. Ай-яй-яй, братле.